Давайте, да. Господин Хупчев, мнението ви за тази първа контрола на този ранен етап? С оглед, както казахте, ранния етап и тежестта в краката, която имат момчетата, мисля, че желанието беше окей. Ако трябва да бъда честен, мене ме интересуваше беговата работа днес. И от двата отбора, така да се каже, нали, почти два различни отбора играха по едно полувреме. От желанието сме доволни, а всъщност това ни интересува. И най-важното е, че нямаме такива контузии по-сериозни. Като че ли наистина се получи бегово и дълбока преса имаше, момчета показаха като че ли добра игра? Желание го показваме. Трябва още повече желание да показваме и тактическите елементи. Ясно е за всички, че няма да ни стигне времето, но ще се опитаме каквото можем да отстраним още една седмица. Три от головете, но три от четирите гола са дело на нови играчи. Това показва ли, че се вписват добре в отбора? Не. Не, много е рано за такива оценки. На какъв етап от подготовката и какво вие ще стремите през следващата седмица, тъй като и последващата реално започва и с първия матч на Берое официален? Тази седмица беше съпъсвана с малко по-дълги бягания, малко по-тежки и умората е по-голяма. Ще опитаме другата седмица по-кратки да са бяганията, обаче с по-голяма интензивност и преди всичко ще наблегнем върху тактическите отигравания. Нали, трябва да направим от тия футболисти един добър отбор и всеки да знае какво трябва да прави. И има много какво да се желая. Как възприемат футболистите тези натоварвания, защото със сигурност и за тях е нещо ново? До тук не съм чул и една дума някой да му е да възроптая, но това е в рамките на нормалното за мен. А пробвате за Караничев продължават ли? Продължават, докато вземем някакво решение. Какво е стоянието на Тривкович, видяхме, че днеска не е? За съжаление, вчера той получи един удар, който според мен не е толкова опасен, но е доста болезнен, един пресечен мускул. Оговорката с менажера му беше първо той да остане да изиграе този матч и утре да вземе някакво решение, но сега след тази контузия се разбрахме, че момчето ще остане още 3-4 дена при нас, за да вземе участие в следващата контрола и да вземе някакво решение. До тук сме доволни от старанието му, от поведението му и от отношението му към тренировките. Със сигурност ще кажете, че лекцията продължава, защото е отворен процес. Но все пак съм дължен да ви питам. Няма как да не ви го кажа. На пресконференцията в понеделник казахте, че имате дефанзивен полузащитник, с който преговаряте, и офанзивен халф, имате много опции. Все още ли стоят така нещата? Ми стесняват се. Кръга се стеснява, но продължаваме разговорите. Благодарим.